Продължавам с видеото за Лес и Дрем. Ето едни козички. И така, това е центърът. Взех едно кафенце да пина. И поех към едно друго местенце, което са направили богати хора в селото. Страхотен кът, парк в гората. Имаше и детска площадка, което беше най-странното от всичко. Отново поточе, ето тук, пейки в кръг около огнище. Отново сребристо чисти потоци. Всичко беше много красиво. Дори са изградили барбекю за хората, които посещават парка, да си хапват, да си пиват тук. Има и огромна маса за доста хора. После намерих ето тази къща в гората. Беше много красива. Имаше и капан за пчели. На терасата имаше уси вътре обаче. Беше страхотно. След това тръгнах на юг от парка. Стигнахме до една борова, много красива гора. Ето ме е мен. Днеска се добих от път. Ето го парка и отдалеко. Много е красив. Пак не можах да стигна там до върха, където исках, но все пак съм доволен от тиня. Страхотна борова гора си има. Освен борова има габрова и букова. Скалите, природата беше разкошна. След това стигнах ето до този паметник, на който имаше надпис «До тук стигнаха руските войници». Или нещо такова. Автентичен, много добър. Паметник скала.